варах, дебнеш ме тайно, като подписвам картичките, нали? Здравейте, аз съм Антония, днеска е Цветница и аз съм в кабинета си, подписвам картички, имам да подпиша 10 000 картички за Великден, за да поздравя хората, които уважавам. И малко е трудно, за Коледа пак подписах толкова и ме боля ръката 2 седмици, обаче ще ги подпиша. Днеска ми е домашното, целият ден. Хората празнуват и аз малко ще се празнувам, но за сега трябва да подпиша тая цялата купчина. Горе-долу това е половината само. Аз продължавам да подписвам, ти си снемай. А народните представители за пръв път казаха, че някой така ги бил уважил, че много заслужават някой от тях. Ама все пак трябва да се спазва уважението, бонтона, защото ако всички се мразим, най-накрая държавата ни на никъде не върви. Да поне за празници да запазим доброто възпитание.